Здравейте хора, аз съм F-Man и днес започвам първи епизод от моята нова поредица, която ще се казва F-Man's Redstone. Знаете ли, ще се казва F-Man's Redstone. Доста трудно заглавие, но така. И днес ще ви показвам как да си направите оръдие за дъжд от стрели. Доста яко нещо. Бива си го. И време е да ви покажа как се прави. Първо трябва да изкопаете дупка 6 на 6. Тоест, ето така 6 и тук аз па 6 на 6, 2 на 6, извинете. 2 на 6 дупка копаем. След това слагаме тук. Или от което страна си искате разпределители. След което тук слагате блокче. Насам слагате редстоун. А пък един момент само. Да, тук от тук трябва да първо тук се слагам. Опа, ме обърва. От тук слагам, почваме така 10 репитера трябва да сложим. Колко станаха? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 станаха. Значи с малко ще трябва да изтегнем 9, 10. Ето сега тук са 10. Или пък колко. Мисля, че 10 трябваше да се сложат, но не знам всъщност. Това оръдие отдавна съм го правил. Май 10 се слагаха, да. И ето, опа. Добре, това не трябваше да го виждате. Това беше най-тъпото нещо, което съм правил и ще направя. Добре. Да. След това тук, нали, тук още аз тук не съм пуснал вода. О, боже. Тук трябва да пуснете вода, от която страна си искате. Сега трябва да гледам на тъпа са, тук нямам липсват блокчета. Само си сложа едно леко да преспя и се връщам. Добре, тук някъде има дупка, ето и тук, стига съм се правил на идиот. Ето това, тук е корпуса на самото оръдие, до тук стига редстоуна. Ето тук трябва да има един пистън. Сега тук се слагате така блокчета, после така, за да се получи ревърса. И тук нещата. Това трябва да, разбира се, на най-долно ниво. Най-назад всичките трябва да отидат. Да. Да, слагаме ги ето така. И ето това също. И когато цъкнем тук, тръгва един сигнал и точно преди да експлодират TNT-тата, това тук ще се дръпне. Само да погледнем дали е бачка. Това, нали, тръгва това. Бум! Точно когато експлодират, това се дръпва, стрелите падат и схвърчат натам. Ще ви покажа направо за какво става въпрос, само да направя другата част на оръдието. Ето май ще ето така. Да, ето. И ето така. Окей. Малко само тук ще се позабави, за да не стане нещо. И сега тук чупим. И да. Сега да заредим оръдието. Да го заредим 6 блокчета TNT ни трябват и ще взема към
3 стака стрели ще сложа. Тук да пуснем да се изстрелват стрелите. Ето те ще се изстрелват, че се забиват на това и на пистона и ще видите какво ще стане. Ето след малко. Само да заредим. Добре, забиват се. Цъкаме. И ето, изхвърчаха, но бъгът, който имам, не се получава нещо. Видеото. Виждате на какво разстояние ги мята и колко е разпръснато. Това е доста полезно, ако ви идват доста мобове или някакви такива. Зависи, това може да се използва навсякъде, в сървъри, в такива. Всякъде може да се използва. И това беше за този епизод. Показах ви как действа. Знаете ли какво? Вие може да си го направите и друго яче. Тоест може да направите така, че да има и хопър отгоре, които да има повече заряд. В смисъл това тук е 9, но може да го направите плюс 5 или плюс 10. Може да го увеличите колкото си искате. Също може да добавите и функция за премерени изстрели. Тоест, примерно, искам да изстрелям точно 3 стрели. Може това да го направите. Много е лесно. Тук за целта обаче трябва да има един репитър. От тук тръгва един сигнал, стига до бутон, от който си премерваме изстрелите или ръчка. Зависи, това е по ваше предпочитание. Може отпред да сложите лава, ще ви покажа как се получава даже. То не е кой знае колко добре това с лава да се прави, но ако искате горящи стрели, това е нещо, което трябва да направите. Да. Много странно. И ето така, тук пускаме, малко по-нагоре. Ето тук пускаме лавата. И тя се разтича. И да. Добре, готови сме за изстрел. И огън. Добре. И ето ги изстрелите. Странно, очаквах много повече. Но вижте, ето това е. Някои са били по-близо до TNT-то и затова са метнати толкова надалеч. Ако може да се направи всичките да се мятат на едно, ще е доста добре. Ето това е. Виждате? Сами. И това беше за този епизод. Следващия епизод предстои нещо доста забавно. Няма да издавам какво ще е. Но вие сигурно ще разберете по някакъв начин. И за вас аз бях Ефмен с новата ми поредица. Чао!